Ели, ще ни кажеш ли как поддържаш плота? Всъщност е доста лесно за поддръжка. Общо взето използвам микрофибърна кърпа или гъба. Гъба. Да. Но много лесно се чисти, няма никакъв проблем. Чистих дори куркума миналата седмица, която изтървах на плота и си помислих, че е край, всичко свърши, но всъщност с съвсем малко спирт се изчисти без никакъв проблем. Успях, няма никъде Няма нищо. абсолютно Всичко никъде, е чисто. да. Цвекло съм чистила, кафе, какви ли не други. Вино разливали ли сте? Да, червено вино сте Червено разливали, вино сте няма разливали? никакъв проблем. Няма никакъв проблем. Да, Супер. така че за сега всичко е супер. Добре, аз имам едно малко подаръче за вас. Първо, една малка подложка, за да напомним, че не трябва да слагате горещо. За топло може, но горещо не е хубаво да се слага върху техническия камък. И едни прекрасни кухненски помощници за почистване. С ето тези двата помощника можете съвсем спокойно да почиствате кухнята, острова, гръбчето, каквото прецените, включително и котлона бихте могли с него. А това е отделно вече, когато зачинийки и каквото прецените, тази част не е добре да бъде на самия плод. И можете съвсем спокойно, само с топла вода и с вода, дори да не е топла, с тази кърпа, първо да минете с нея, след това да подсушите с ето тази, без нищо допълнително. Никакви Супер, други благодаря препарати. много Да. за перфектен Така че, финиш. Благодаря много, надявам се да ви хареса и още по-лесно да чистите с тези помощници. Благодаря, много благодарим.